Opt-in страниците могат да бъдат особено полезни за малките бизнеси поради няколко причини. На първо място, насочена аудитория. Opt-in страниците позволяват на малките фирми да създават целенасочени списъци с имейли, които се състоят от хора, които доброволно са избрали да получават съобщенията от тях. Това гарантира, че вашите маркетингови усилия достигат до хора, които се интересуват от вашият продукт или услуга. На второ място, ефективен маркетинг. Opt-in страниците могат да помогнат за провеждането на ефективни маркетингови кампании чрез изпращане на персонализирани имейли, специални оферти или полезно съдържание. Фирмите могат да поддържат своите абонати ангажирани и информирани. На трето място, увеличаване на продажбите. С течение на времето, изграждането на голяма база от абонати може да доведе до увеличаване на продажбите. Редовното изпращане на промоции, актуализации на продукти или препоръки може да насърчи абонатите да направят покупка. И на четвърто място, подобрена комуникация. Opt-in страниците предоставят платформа за малки фирми да общуват директно с клиентите си. Това може да подобри връзката между бизнеса и неговите клиенти, както и да даде възможност за обратна връзка и разрешаване на проблеми. И на пето място, повишена видимост. Всеки път, когато абонат отвори имейл от вашия бизнес, това увеличава видимостта на вашата марка. С течение на времето това може да помогне за укрепване на репутацията на вашата марка и да увеличи нейната разпознаваемост. На шесто място, рентабилен. В сравнение с традиционните маркетингови методи, като например телевизионни реклами или печатна реклама, изграждането и поддържането на списък с имейли може да бъде по-рентабилно. Това го прави достъпен вариант за малки бизнеси с ограничени маркетингови бюджети. И на седмо място, анализ и измерване. Повечето имейл маркетингови платформи предлагат анализи, които ви помагат да проследявате ефективността на вашите кампании. Това позволява на малките предприятия и бизнеси съответно да вземат информирани решения относно своя маркетинг подход въз основа на данни и прозрения. Ето защо създадох обучение за Opt-in страница или по-точно как да направите сами Opt-in страница, с която да привличате правилните клиенти за вашия бизнес, да увеличите видимостта на вашия бизнес в онлайн пространството. Ще научиш в обучението за Opt-in страници. Ще създадеш твоята първа Opt-in страница, с която ще привлечеш правилните клиенти. Ще имаш инструмент, който ще пълни фунията ти за продажби. Ще се научиш да работиш на безплатен софтуер, който да ти служи и за напред. Ще можеш да разпространяваш и да споделяш линка към Opt-in страницата си. Ще създадеш корица на книга или магнита, с който ще прилагаш и се радваш на резултатите, които постигаш. Ще имаш лид магнит, от който потенциалните ти клиенти ще бъдат привлечени. Ще навържиш всички елементи в една система, която да работи и да продава 24 часа в денонощието и 7 дни в седмицата вместо теб. В курса получаваш помощ, която пасва на твоя бизнес, за да си сигурен, че ще получиш резултати. Получаваш в обучението Създай Opt-in страница. Разбира се, на първо място самото обучение, което дори в момента е с отстъпка. След това получаваш бонус чек-лист с етапите на успешната фуния. Още един бонус – онлайн книжка с 24 идеи за бизнес през 2024 година. Трети бонус – мини обучение дизайн в Canva. И четвърти бонус – качване на магнита в сайта. Това е бонус видео, което ще намериш в секцията бонуси, които получаваш заедно с обучението Създай Opt-in страница. И разбира се, най-хубавото събитие на живо, което за теб ще бъде безплатно, в стил въпроси и отговори с мен, Дами по Юклийска, което ще се проведе на 8 юни от 19 часа в платформата на Zoom. Достъп до него ще имат само хората, които са закупили онлайн обучението Създай Opt-in страница. Линк за него ще оставя в описанието. Очаквам те!